Не, бос файт. Просто брат ми ме кикна. И здравейте хора! Добре дошли в днешното видео. Както сте видяли в заглавието, днес ще играем на лифт весела. Може да се абонирате за канала ми, да харесате видеото и да започваме. Забравих да ви кажа, че днес е епизод 22 от нашия коледен сезон. Но почти стигна... Почти приключва. Почти му стигнахме край. Етаж 47. Какъв то нуб? Аха. Тази игра е доста... мисля, че през 2019. Мишка! Трябва да намеря изхода. Така. Coins. Аз почти нито една стотинка не взех. Просто върва на някъде. Я! Този балон изглежда от Балди. Читър. Този как прескочи. Дано да е на тука пътя. Да там. Спечелих! Супер! Yes! Спечелих! Свършихме, тук има някакви части. Его с... Чакай. Не мога да погледна. Чакай. Къв си ти, бе? Какво е това? Не, кравата! Миу! Майко. Кравата. Мяу. Майко, то котката. Какво се случва? Аре, 51! Я, инвалид. Това е чак от Brawl Stars. Този бяга. Това дали... Сега това, ако си извънземни... Ето го, Крейзи Нуба! За момент помисля, че това са извънземни. Не, бос файт. Не. Хора, Крейзи Нуба се опитва да научи. Учил! Пак невидимата стена. Пил майко, къвто кетчуп, червен прах, червен пипер. Я имам инвентар. Нищо няма. Не, той си стреля към мен. Ко вържи той? Ей го. То сега като го застреля и Крейзи Нуба ще изчезне. Надявам се така. Аре, стреляй. Казах ли ви? I hope it works. Да, наистина, it works. Това е бебето на Крейзи Нуб, който се опита да не убие. Колелото на смъртта. Аре да носам аз. Така, въртиме. И fire. Кой е? Така. То вече е избрал човек. Затваря. Отваряме. Не! Чакай, не отваряме, призоваваме брат ми! Мил. Майко мила! Какво става, бе? Кой хакер се появи? Ехо? Брат ми! Just! Брат ми! Японец обаче! Братко, разбирам, че си от Япония, ама не разбирам какво говори. Да. Брат ми ме... Просто брат ми ме кикна. Отваряме! Мани! Музиката. Бра, вече третия асансьор не се отваря, пак някакъв евент вътре. Най-накрая се отвори. Не, това обе го знам. Имам го даже в една и друга игра. Баш, това ли трябваше да е? Водата. Не, брат, това не е честно. Това не е честно! Направо главата ми избухна. То даже като си във водата не можеш да скачаш. Вече сме топки. Айде, отиваме на плейграунда. Майко, това въобще не може да се контролира.
Има гигантска фигура на мене. Благодаря ви, игра. Ко права аз там, бе? Не. Майко как лета. Има 3 плюшени играчки и мене. И нека да видиме. Не свърши. Бе, това много направих на музика. Така. Тук бургер батъл. Hello, guys! Асансьора се разпадна! О, мага! Ето, това е детето, което си играе с легото. Буквално ни... Видях, че всички човечета са истински. Оживяй се, той иска ни убие всичките. Не! Той се опита с чук да ме убие. Сега ско. Ау! Сега пак с чукче. Ау! Майк, звука се чува като в Майнкрафт. Не! Близо беше. И то доста. Това беше много близо вече. О, не. Пиу, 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 пиу. Бомби, бомби. Бум, бум, бум. Отваряме. Фантастик шоу. Мистер Бол. Мистер Дъска. Много яко име. 22, брат. Отваряме! Близначка. Та вече има близначка. Двоюрка. Какво казах? Има двойник. Така, Робъкс here. Робъкс! Робъкс! Не! Робъкс са мой! Не! Отвлечиха момичето. Какво? Не! Чакай, трябва да настигнем. Не! Умря! О, не! Кой ще избере? Повечето или по-малкото? Дано по-малкото. Не повечето, повечето. Аз съм по-малкото. О, не! Тук е на живот и смърт. Включиха някаква мега яката песен. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Бум! Окей, хора, какво е това? Чуаец! Пищера! Не виждам вече на къде падам. Това е доста надолу, отивам. Колко надолу е това нещо? Малко имаш някакъв. 64-ти, започнахме 47-ми. Има 20 етажа, се покачихме. Red Face. Мистер Red Face! Този отгоре се е красил нуб, другия е монстър. И да. Хора, пица! Чакайте! Къде е пица? Пица! Ей, пица! Пица! Ням. Така. Оби. Тук обаче всичко е бомбирано. Гърмиш! Майко, всички гърмат. Те са много зле. Всички гърмат. Така. И сега просто връщаме наобратно. Не успя. Етаж 67. Къв си ти, бе? Някакъв вляза. Кой влезе? Има летяща обувка. Отваряме. Ей! Спидрън! Защо си мисля, че играта е създадена 2022? Между другото, първата Evelynter of Fun игра ще изгледа през 2017, защото виждал съм, че има доста стари такива версии, но мисля, че тогава е излязла. Плюс 2 точки, ама не успях да го мина, за жалост. О, не! Какво става? Бомбардират ни! О, не! Почва се!
Ой, та спукна. Или каквото е там, не разбирам. О, не, много е взривоопасно. Бе, толкова силно. Не! Тук е бомба! Майко мила. О, не, навсякъде са! Майко, толкова много, че ми лаги! Навсякъде има бомби! Помощ! Майко мила! Гигантка бомба! Бомбардират ни! Къде точки? Тумна бомба не мога вече! Кърми последна бомба! Някакъв хакер говореше. Do you have monster mash potion? Не да знам. Така. О, пак ли спидрън? То се, не знам, струва ми, че е по-бърз. Я, стали фейс? Или сад, не е сад фейс. Money, money, money. Money, money, money. Ринг. Така, о май гад. Излетях! Това как няма гравитация. Какво правих? Просто така гравитиращо оби. Така да е плейс. Да, така хора. Етаж 75. О, имаш един стар мап. Същия. На магистралата сме. О, хоули! Това мина през мен направо. Оглеждаме се. Добре, тук го минахме. Оглеждаме се за коли. И прескачаме. Добре, този път минахме. Не! Оглеждаме се. Доста има. Не мога да мина. Така. Да, времето свърши, максимум ми беше до третата улица. Да, хора, може би това ще е видеото. Вие може да се абонирате за каналът ми, да харесате видеото и от мен. Чао, чао!